Бобърт, какво научихме за любовта? Любовта е златната мечта. Казвай, Бобърт, дали добре разбра това? Всичко е любов, тя е добро. Любовта за мен не е играчка. И влюбих се в тази прахосмукачка. В търсене на златното перо, един млад принц трябва да се впусне в опасно пътуване до Орловата планина. Той най-смел е на света, Айвандо. Силен, умен и красив Айвандо. Пред опасността се смее, а пред меча му се търве. Той е безстрашният, смелия, умния принц, недостижимия принц Айвандо. Подвизите на безстрашния принц Айвандо. Принцът и говорещото дърво. Търкай по-здраво, Бърти. Кралските рога няма да се лъснат сами. Тихо бе, аз ще предскажа. Твоето бъдеще преславно. Какво ли чакате, какво? Ще чуеш срещу маличко злато. О, виж, Бърт, това тук е горски предсказател. О, леле, колко ги харесвам. Възхити ни с приказки за моите героични подвизи. Разбира се, но първо, златото. Никъде си вървим сад, нещо тук не е наред. Тихо, Бърт, мъдро дърво. Освен моя верен меч, аз не нося в себе си нищо ценно. С изключение, разбира се, И кралският на медальон. този безценен подарък от моята майка, кралицата. И ще бъде твой. Сега, говори за моите смели подвизи и не пести никакви подробности, колкото и смели да са те. О, разбира се, сър. Да, естествено. О, много е бърз. Принцът сложи в ствола ми злато. Сега ще чуе съдбата, готви му какво. Търсе се изтърши. Това е номер. Какво? Онези нахални гномове. Какво каза? Открийте се пред мен, шарлатани! Пак ли вие, дръзки дребосъци? Как се осмелявате? Върнете ми кралския медальон незабавно! Ела да си го вземеш. Ние сега сме толкова големи и силни. А ти, Ханси, иди си на мястото. А ти си малък. Какво ще направиш? Ще ни обудеш с малките си рукцали? Добре го каза, Прити. Първо ще ви поразя с титанична грамотевица и после ще ви стъпча с острите си копита. Повярвайте! Извинявай, как така винаги ти си краката? Аз ли? Не знам. Аз просто съм... Хей, защо винаги съм краката всъщност? Тихо, Ханси, ще го обсъдим по-късно. Не, Фрици, ще го обсъдим сега. Да, защо винаги ние сме отдолу? Аз искам да съм главата. Ха! Предупредих ви! Браво, сър! Да, сега ще взема това. Ей! О, ето, опитайте гнева на принц Айвандо! Обработка Студио Профилмс.